Начало на добъл Ботев поди срещу Пирин отново с марка Елитен футбол в България. Обичайно отбора получава от трибуните на футболен комплекс Ботев 1912. За Пирин на вратата застава Петър Петров. Сега той ще бъде тестван с този удар на Емануел Токо. Комфортно спасяване от Петър Петров. Токо стреля с левия крак. Имаше точност, имаше сила. Спасяване от Петров. И Мохамед Брахими, който направи добро впечатление с Нефтохимик във втора лига. Маркиниус за Минков. Не центрира с първото докосване. Минков прави го с второто. Удар с глава. Ботев Пловдив побежда. Страхотно попадение от Паконате и добра работа по фланговете на Ботев Пловдив. Десен халфбек центрира за левия. Ботев Пловдив е напред в 19-та минута. Заравващо попадение срещу ЦСКА 1948 с невероятен си дрибъл. Сега показва качество в играта с глава. Успя да се ориентира доста по-добре от Силян Николов за това къде ще отиде топката. И ако Николов остана на позицията, която бе заел няколко крачки назад от Паконате и въпреки, че се движеше точно от Пирин пък си тръгнаха Александър Бастунов, Владислав Златинов, Андон Гущеров, Ивайло Михайлов и Архан Исуф. Нов шанс за Ботев Пловдив. Паконате с достатъчно добра скорост. Будуров го преследва. Изостава Николай Будуров. Паконате! Много важно спасяване от Петър Петров. Ботев Пловдив води само с едно попадение, въпреки две много добри контратаки в последните секунди. И отново Ботев Пловдив може да извлече повече от скоростта, с която разполага. Тук не беше отсъдено нарушение, а скоростта на Паконате и дистанцията спрямо Будуров направиха така, че капитана на Пирин да не достигне до Конате преди той да стреля. И с трансфер в чужбина. А един от тях сега е на трибуните. Бисър Бонев. А Ботев Пловдив отново контратакува. Чудесна възможност за Маркиниус. Един на един на практика и той с Петър Петров. Стреля! 2-0 за Ботев Пловдив. Канарчетата удрят втори път, няколко минути преди края на първото по време. А дали с прекомерна агресия, дали с по-малко скорост в отбрана на Пирин, просто няма отговор на тези бързи атаки, които Ботев Пловдив. Ботев Пловдив успява да се разпише. Наблюдаваме внимателно Николай Будуров, който отиде да бие Атанас Илиев. Извърши и нарушение, освен всичко останало. Нямаше как да има засада на Маркиниус, защото той бе зад центъра. Нямаше го в своята зона достатъчно бързо до съперника и Петър Занев, но и трудно можем да обвиним Занев, защото Николай Будуров бе излязъл много напред. Нямаше време Занев да скъси дистанцията, нямаше време този път това да направи и Петър Петров. Достатъчно отдалеч Маркиниус стреля. Асистенция за Атанас Илиев. И доста различно изработен гол за Ботев Пловдив, ако го сравним с първия. Изпълнителя на Агвюдър Антон Караченаков. Спокойно приемано е неговото завръщане на Коматево от феновете на Ботев Пловдив. Удар, който е блокиран. Ново изпълнение. Пирин вкарва. Орлетата връщат едно попадение. А гол бе дело на Стилян Николов, който при първи опит не успя да вкара. При втория го направи. Радостта и за капитана Николай. Време успява да се разпише след статично положение. Лесно заставане с тяло от Горян Гощелиани, което даде шанс на Стилян Николов да вкара. Ето го тук, ще се види по-добре това заставане. Попречи на Виктор Генев да изчисти и вероятно с не 100% умисъл, но при втория удар през трима полеви футболисти на Ботев. Токо. Добре с тяло успя да запази топката. Минков. Хубаво впечатление направи миналия сезон Минков. Хубаво впечатление направи и сега за Ботев Пловдив. Ново центриране. Удар с глава. Спасяване на Петров. Конате са шанс да стреля. Много важна намеса от Будуров.
първо качествено спасяване от Петър Петров, след което достатъчно бърз Николай Будуров. Продължава центрината Николай Минков да бъдат завършени от флангови футболи. Какво ще последва от това стично положение? Интересно, че Караченаков не е за топката. Станове стреля на спасяване от Аргилашки. Не съм убеден, че... Четирима плюс легнали Рабей, петима на стената на Ботев Пловдив. Сигнал е даден. Манолев стреля, чудесно изпълнение, но не точно. Трудно е от тази позиция да стреляш над вратата, защото няма много време над стената, т.е. простето, с второ попадение. Добавените 3 минути изтекаха, но бе извършена смяна, така че логично Георги Димитров ще даде още няколко секунди. Те изтекаха 2-1 за Ботев Пловдив в канал.